И така, какво за хора, съм Критис БГ и днес сме в Underground PvP. Това е моят трети епизод. И сега съм приготвил малко PvP. Да, само насирах на сета. Ето няма изчупване. Днес няма да правим. Да. Сега, как беше да съдат кажете си на 12. Чето се върна, съм наистина на 12 години. Да. Тъпа шибана муха. Няколко. Да. Да. Добре. Добре, сега видях, че някаква янка скочи. Сега ще отида да убия. Добре. Охо, много якото. Мистер окей. Сега ще умре. Или Майя ще умре. Най-добре ще той да умре. Защото искам сечето. Искам сечето. Искам ти сечето. Умри бе. Та Мухамад дразни. Аре, мреш! Ей, комабили. Ей, гузник. Омага, то се опита да му се използвам къде не успя. Абе, ти къде ще ходиш, бе? Нема ядешлик! И изяда лега. Фак. Не. Няма Не. Бой, абе, то си изяда лега, ме. Аре, бе, за кое дете ли така е баси ботовете? Разбирам това. Фак. Спитката ми. Не. Добре, качвам се горе. Ти сериозно ли бе? Качвам горе. Шат! Бега! Сега тук колко тъп. Сега гледай така ще го убия. Очевидно то малък. Нема дъжка! Аре, бе, моли си толкова прост. Избягаш, защото исках ти свърши лега. Сега ти бегаш, нали? Ти бегаш сега. Еми ще умреш. Сега ще умреш. Аре, бе, за кого го бъквам? Сега ще умреш. Добре. Изпитката, ако не свърши, ще бъде яко. Айде, бе, мой. Елам тука. Гледа се колко тъп. Добре, бе. Защо ще ме спринт така на глава? Бой. Атка. Фък. Добре. Сега ми наби. Ясно ли ти? Добре. Какъв е то? What the fuck? Ехе. Добре, бе. Добре. Снимам се. Добре, си изхъбих. Тоест, днеска си изхъбих всички легове за PvP-то. Да, чакай.
Добре, умряхме от хакер. GG. Него там да снапша вида. Добре. Убима хакер. Нищо. Отивам. Добре, искам про двойки. Не само прoti единички. Ще настройки. Про двойки. Обеднял съм с про двойките. Хубаво. И панталоните са хубави. Ще трябва малко се потруда и да убия малко хора, защото след това им свършват. Добре, ще ми стигне вече. Източа хора. Сега е клобък. Клобък има. Така е. Добре. Много гадно. Любима хакер. Типа. Снимах си го. За една ще има първа двойка на небе. Само за пулки. Да. Само за къде хвалките. Тук. Добре. Куприна. Добре. Опа. Дай. Аре бе. Шибана муха. Добре. Къде си? Охо, в дупката. GG. Окей. Тоест. Окей. Ще ми искате в дупката. Ще изкоча в дупката. Мечта. Така след мен. Да се хвърли това нещо. Пак ще го убия. Ооо, маник. Какво правиш ти, бе? Да, то с хакер. И го убих. Вой. What the fuck? Айронка ли, бе? Вой, то се... Айрон ще ме уби. Уоу. Гей. Добре. Хакер. Къде е? Майка ти, откъде ме биш, бе? Аз съм там. Убих го. Не! Убих го това. Добре. Ще само това тук. Добре. GG. Да, и пак. Прот единици. Само поне си взех готово. Басилата. Опа. Мъничко лак. Добре, тя пирати ще остава тук. Но си фул лак. Хом, тя си оставя тънте. Да, не знам колко време ми остава до Ендергот. Плюс, т.е. кога ще ми свърши ранка. Затова мисля да се развивам още. Ще науча как ще печеля фулки и така нататък. Но мисля да се остана за винаги.
Що, нали, реснаха Лора да има ще чакам. Къде? Добре, ладно ти. Къде ще? Първи. Не. Са хилтки. И бах ли там най-сетне ми тъпа муха така. Уф. Каквото? Добре. Някой ще скача ли? Диамантен някой. Победителя. И добре. Ще скоча малко да фарма килчета. Аз си... Добре, бе. Нещо. Добре, то... то са малко. Фак. Умри. И ти ще мреш, защото видях и се ще умреш. Добре. Скачу. Добре, ето как ми е бъгнал земята. Уау, я по-леко. Ще му убия тази рамки. Добре, скача на моето тайно място. Если никой не открие. Може би ще ме открият. Къде? Работа ми гъста. Карават. Чакам. Чуете ли? Чуете ли гъста? Есть. Какво? Ей! Много раздълбък тук. Събърна. Аре, бе. Чест, ама съм го взимал. Да, съм го. Мали, бе. Добре, какви то да те бъдна? Земята ще трябва да се рез на Майнкрафта. Е по-късно. Пак някакъв невидим дойде. Абе, много ги мразят с невидимите, бе, майка и... Умри. Да, то с хакер. Как. Въй, то цяла армия от айранки, бе. The fuck? Его то хакера. То хакер. Майка ви тъпа айранска. Гледай ги. Гледай го то хакера, бе. Воу. Не, чакай. Фак. Няма умирам. Съм машина. Еми, добре хора. Това беше, аз бях Креатус БГ и да не сте харесали и чао! Чао!